Да, тя не чува. Но това не чувам, да. А това пеехте, се казах. А, да. И сега какво? Нищо не чуваш вече. Глухота излез вън! Глух дух вън! Глух дух вън! В името на Исус. Излез? Излез? Излезе! Отвори се! Отвори се! Как се казваш? Много ми има главата и във душите. Много ми печа. Как се казваш? Сега. Сега слабо чува. Как си? Добре съм. Как се казваш? А, Здравка. На колко си години? Ай, 66. 66 години. Това чувам, това не чувам. Бог ще отвори другия. Ей, горката. С едното прочувам, с другото не прочувам. Нека кажа слава на Бога за едното прочувам. Ето да четеш. Сега това ли не чувам? Ей, това не чувам, да, ич. Ич. Глухота излез вън. С вяра, глухота, вън! Глухота, вън! В името на Исус, глух дух, вън! А, неща ли? Да. Еми, то време се изисква. Сега ние... Чуваш ли? Чуваш ли? Да, сега се усилва, да. Усилва ли? Слава на Бога! А, едно, едно, две, три, четири. Две да чува. Аз съм ти запушил другото ухо. Тук това съм го запушил и само от това слуша. Как си? А, добре. Слава на Бога. Откъде си? Сега се усилвам благодаря на моя живот и на вас, пастор Пламени. Благодарим на Бога. Него ище не чувах добре. Беше запушил много, беше се запушил. Сега съм по-добри, да, благодаря на Бога. На вашите молитви на Бога. Така, слушай се. Благодаря ти, Боже, просите си. Предоставам ти всяко в Твоите святи, Боже, да се готови, да ми пазиш от нечестивия дух, да го примахнеш от ушите ми, от главата ми. Благодаря ти, Татко, Господи Исусе. Исус. Господи Исусе. Исус. Исус. Е Господ! Е Господ! Не се да чуваш много вече, а? Повече чуваш! Ами по-добре, в името на Исус напълно да се отворят и две души. Слава и небеси!